Здравейте от нашия магазин за метал търсачи. Аз съм Георги и сега ще ви покажа новия скенер на турска компания Technology EKB и ще ви разкажа някои много важни подробности за този скенер. Така, първото, скенера представлява следното нещо като една тръба, дължина около 1 метър. Какво имаме по, така да се каже, по скенера, какви бутони имаме? Значи първо, тук имаме гнездо за зареждане. Имаме адаптер, имаме и кабел за зареждане в комплекта. Бутон за стартиране и изключване. Лампичка. Когато стартираме устройството, вижте, тук бутона свети с син свят, а диода на лампичката свети в зелен свят. Така. Имаме и два странични бутона, като единият от тях е за импулс, да пускаш импулси по време на работа, като пускането на импулси, т.е. може да го правиш и от сондата, т.е. или от стика, или от телефона или таблета. Какво представлява това? Примерно ти вървиш с скенера, правиш една стъпка, импулс. Още стъпка, импулс. Така. Втория бутон е когато ти работиш с скенера в опцията Real Scanning, т.е. един вид като магнетометър. В този режим апарата разделя металите. Така. Това е по контролния панел, така да се рече. Това е края, т.е. тази част е надолу към земята и по време на търсенето, независимо дали ти е наш рекламист или равен, винаги държите слоната в вертикално положение на 20 см над почвата и гледайте да ни я колебайте, а винаги в една и съща позиция. Така, да е спокойна, движете се спокойно, не бързайте. Така, друга важна подробност. Когато ще почна от другия край. При закупуване в комплекта няма таблет или телефон, с който да работите. Ние допълнително прилагаме тази опция, може да купите от нас таблет на Samsung, който ние да го нагласим, за да бъде готов за работа. Другия вариант, вие да си донесете някое ваше мобилно устройство, ние, разбира се, ще го нагласим и то също така ще бъде готов за работа, прави се напълно безплатно. Другия вариант, вие сами да го направите, обаче имайте предвид, когато вие сканирате QR кода, значи вътре в комплекта имате едно лище, там има един QR код и код за активацията. Сканирате QR кода и сваляте приложението, т.е. вие сканирате QR кода, отваря ви се един линк, така, оттам въвеждате лицензионния код на програмката за потвърждение, сваляте линк, приложението, инсталирате го, след като го инсталирате, нали, разбира се, през цялото време трябва да имате достъп към интернет. Без интернет няма да направите нищо. Тоест, инсталирате приложението, влизате в приложението, имате там две опции. Едната е Request Activation, т.е. да изпратите кода за активацията, второ да проверите кода за активацията. Винаги първоначално Request Activation, тази опция. Скоро ще има и меню на български. Така, отново въвеждате в празното поле най-отгоре кода с активацията и натискате бутона Request Activation. Пак много е важно. Трябва да имате достъп към интернет. До 24 часа колегите от марката EKB получават всички кодове, които са продали там. Продават много скенера по целия свят, получават тези кодове, активират ги наведнъж и съответно и вашия ще бъде готов по този начин. Рестартирате след 24 часа, рестартирате програмата, даже може целият таблет. Отваряте приложението и отново, много важно, трябва да имате достъп към интернет. Като рестартирате, отворите приложението и в празното поле не трябва да въвеждате кода за активацията. Просто натискате веднага долния бутон. Check Activation. Не Request, а вече Check Activation. Натискате го, трябва, пак казвам, да имате достъп към интернет. И тогава програмката ще тръгне и всичко ще бъде наред, ще имате две начина за работа. Едното е Real Time, това е опция магнетометър, второто Ground Scanning, 3D сканирането. Сега, за 3D сканирането няколко съвета. С скенера не може просто така да тръгнете да сканирате, трябва да го правите на участъци, на
примерно. Най-малко 3 на 3 метра. Заделят си един периметр, една площ 3 на 3 метра и правите сканиращи линии. Примерно, почвате от този край. Правите, спирате. Връщате се. Правите още на линия. Връщате се пак. Между всяка сканираща линия трябва да има поне 20 см разстояние. Но колкото повече сканираща линия направите, толкова по-точно ще бъде изображението. Сега, вие тръгвате от тук на там, примерно от север на юг. След това минете, направите едно изображение. Добре, готови сте. Направете след това още изображение от изток на запад. Имайте две изображения, сравнете ги. Ако картинките горе-долу съвпадат, значи там има нещо. Ако не съвпадат, няма смисъл да купаете, значи аномалия. Така, ако картинките съвпадат и има някаква... Примерно, цветовете не играят никаква роля на картинката, запомнете го. Много клиенти мислят, че синото е вода, червеното е злато, няма такова нещо. Цветовете не играят никаква роля. Те са единствено само да покажат къде има разлики. Там вече, където има разлика на картинката, там има нещо. Всяк вече какво е, няма как да разберем с точност, дали ще е злато или сребро. Прито ще покаже, ти разделя така. Кухина, минерали и човешка намеса. И желязо. Така ги разделя. Наистина, самите цветове не играят никакво значение. Това са основните съвети по време на работа. С скенера имайте търпение. Значи, трябва практика, там поне няколко излизане, не може от нея за утре. Това е сериозно устройство. Значи, това не е обикновена монетарка, с която, то даже и с обикновената монетарка трябва практика, но една идея е по-лесно. Това е сериозно устройство. Това хората го използват за строителство, за какво ли не. Затова имайте търпение, тествайте го, направете си у полигон, да сможете да работите с него. И тогава вече очаквайте резултати. От мен, Георги Майлап, мога да пожелая само късмет и много находки. Айде, благодаря за вниманието!